На тържествено събрание в БАН бяха отбелязани 146 години от основаването на академията. На него присъстваха народни представители, ректори на университети и учени. На празника се заговори за проблемите на академията, именно, че остава бедствено и положението с заплатите на служителите, учените и изследователите. Млад учен в БАН постъпва с 440 лева, което сега в момента по-малко от учителската. Един доцент, заплатата му е средната 650, професорската е 750-800. Съществува риск член кореспонденти и академици да излизат в неплатен отпуск в последните 3 месеца от годината заради недостиг на средства. За съжаление, в някои институти въпросите с работната заплата от края на годината не са уредени. Аз се надявам, че ще имам разговори и с Министерството на образованието, и с Министерството на финансите, поне този въпрос да не се получава до края на годината. След това. Въпрос на разговори се в момента. Тоест те не са получавали заплати, това ли е реално? Не, те от тук нататък може да не им стигат заплатите за месеците октомври, ноември и декември. 3100 са към този момент учените в Българска академия на науките. През тази година академията са напуснали предимно млади учени, които не са били удовлетворени от финансовите условия.